Иво! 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 Кажи ми нещо! Sit down. Яката работа! Баси мама! Иво! Аз те чувам се носи до мене. Как са го направили това, бе? Само да ви кажа, че в момента Иво е на около 50-60 метра от мен и се шепнем. Иво! Как са го направили, бе, брато? Как са го направили това, бе? Не знам, че страхотно е. Това не е истина просто. Нали? Мънки! Знаеш, в България няма да трябва. Кажа, че се измисляш, че си много. Баси малко. Те ми вчупиха кокалите. Чачо, брато, много изпусна. Иво! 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 И от тук ме чуваш еднакво добре и от пейката, така ли? Значи не е от значение къде съм застанал. Мили са граждани, аз съм Меко Канов самоизумен просто. Тук не е истина за какво става въпрос. Не мога да повярвам. Ще се метна.